Audio Jungle. Вие гледате една продукция на студио Чими Китайца. Студио Чими Китайца не просто най-добрия, а непобедимия. Audio Jungle. Скъпи младоженци, днес сме се събрали тук да потвърдите пред мен дали по собствена воля и желание сте решили да стъпите в граждански брак. Както знаете, бракът е свещен съюз, при който двама души стъпват в свещен съюз, основан на взаимно доверие, обич и разбирателство. Вие, Славчо, съгласен ли сте да сключите граждански брак с Гергана? Да обичате, да уважавате в болест. До последния си дъх? Да. От него? Да. Вие, Гергана, съгласни сте да сключите граждански брак с Славчо, да го обичате, да го уважавате до последния си дъх? Да. Колко е това? На днешния ден най-тачни и уважавани са кумовете. Вие, кумове, убедени ли сте, че Гергана и Славчо се познават достатъчно добре и по собствена воля и желание са решили да сключат граждански брак? Да. Моля сега скъпите младоженци да се подпишат на акта за сключен брак. Хайде сега и Гергана. Сега и свидетелите. Съгласно дадените ми правомощия, обявявам гражданския брак за сключен. Скъпо семейство Ламбове, от сърце ви пожелавам здраве и любовта, щастие и късмета, да се върне вашата пътница от тук нататък. Целунете се и нека бъде това вашата първа брачна целувка. Здрави, 20 години брачен документ, брачно свидетелство, традиционно давам на жената, защото е по-прилетена, по-прибрана, да ви пожелая от нататък най-вече да сте търпеливи един към друг. Брачният живот не върви само по мед, има и малко горчилка, която трябва да... Настъпи го, настъпи го! Значи момента с настъпване да приключим. Приключи ли? Да, от нататък ви пожелавам весело